Ама на тия ъгли. Значи сега какво беше? Номер 3 е равен на номер 5, защото са съседни, а пък номер 2 е равен на номер 6, защото те бяха кръстни. Ама стига си, Маренкова, имам нещо по-лесно за теб. За кръстни ъгли. Когато видиш буквичката Z, тази буквичка Z има сгъвки. Ъглите при тези сгъвки са ти равни. Тоест, ако тук е 40 градуса, тук на сгъвката също трябва да се получи 40 градуса. Правя си Z и виждам, че на сгъвката имам Хикс и 70. Това какво значи? Че Хикс всъщност ми е 70. Супер, сега продължаваме към съответния ъгли. Когато видиш буквичката F, самата сгъвка, ето тук на буквичката F имаш два равни ъгъла. Тоест, ако ето тук е 100 градуса и ето тук на тази сгъвка също трябва да имаме 100 градуса. Това ще го направим. Тук правя F и на сгъвката виждам двата ми ъгъла, значи това означава, че те са съответни. Тук е 120 и тук е 120. Ама супер си! Айде към прилежащия ъгли. Значи тук трябва да имаме буквата C. И ето тук на сгъвките те не са равни ъгли. Те са различни ъгли, но сборът им прави 180 градуса. Ако тук имам 100 градуса, това означава, че тук ще бъде 80 градуса. Тъй като сборът на двата ъгъла, както казахме, прави 180. Тук правя C и виждам, че сборът им прави 180 градуса, тъй като те са прилежащи ъгли. Значи Хикс плюс 60 е равно на 180 градуса. Хикс е 180 минус 60, значи трябва да бъде 120 градуса. В крайна сметка видя ли, че е много лесно? Защо не било толкова трудно? Знаеш ли какво? Това ще го изпълня като пищов на строгото контролно. А сега знаеш, че ще предизвикам да решиш ето тази задача. В коментарите напиши на колко е равен Хикс и естествено какви ъгли имаш. Всички правилни отговори ще бъдат харесани. От февруари месец почваме много неща като пробни матури за 7 клас, академия за емоционална интелигентност за деца и занимания за математика и програмиране с деца от 2 до 4 клас. С думите ми, благодаря ви за огромната подкрепа на всичките ни клиенти от цяла България, от чужбина, от нашите клиенти от Варна, от Плевен, от Козлодуй, от Ловеч, от София, от Костинброд, от Сливен, от Смолян, от Свиленград, от абсолютно всички краища в България. С моят екип работим доста усилено, отговаряме бързичко на вашите съобщения в нормално работно време, така че много ви моля за малко търпение. Всички ще получат вниманието, което заслужавате. А ако случайно сме ви пропуснали, моля, звънете ни на този номер. Знаете, това е номера за записвания. На следващото видео слънче и бомбончета.